Товарачът, чуваме ли се, виждаме ли се? Май да, днес е 7 март 2019 година, започваме вебинара, който преглеждаме какво се случва в последните дни през при търговските стратегии Chaos Grid и Chaos Global. Нека да започваме. При Chaos Grid, тук последно сме писали на 27 февруари. След това, 28-ми, тази сделка тук за продажба. Тя била така, има сделка. Сделката отворена тук, върнала е. На ръба е, не, мисля, че е задълка. Покупката също е да. Значи минус 80 на 28. Да, след това, тук на първи имаме загуба от покупката и загуба от продажбата. Пак не е. Тук няма сделка. За покупка има продажба, която е затворила добре. На четвърти. А на първи, между другото, това е на супер. Или утре на супер. Най-че утре на супер. Ще го уточним. На четвърти имахме четвърти. Така. След това на пети от продажбата, крайна сметка тук се е получило добре. Плюс 40, покупка няма. Така. На шести покупката е минус. Продажбата е плюс. Така, на 7-ми продажбата е плюс, а покупка има. Ами има. Това е днес, така че всичко е приключено. Това е плюс, тук е минус, пак 0. Добре, след Европа приключихме. Стигнаме, минаваме на австралиеца. Нека първо видим кога е имало сделка в двете посоки и тогава ще сделка, тук е имало, тук е набора не е имало, за набора е имало, а тук е вече сделка, тук е за набора не е имало, за набора е имало. Така, нагоре не е имало сделка, нагоре. Днес, нагоре, все още има. Така, последно, при Австралия на 27.40. Ето ги 40. 28-ми продажбата е добре. Тъмно. Първи, на 28-ми, на първи покупка за минус. Така, а продажбата какво? Продажбата тя се отворила и в крайна сметка е така чак на плюс. Така че е така добре. След това на четвърти, покупка няма, продажбата в крайна сметка е така някъде обикновено. Пети покупка няма. А продажбата е плюс.
на 5 смена плюс. Добре, на 6-ти продажбата още не се знае. Тука няма и днес на 7-ми все още не знае. Стигаме до ядки, пак по същия начин. Първо ще видим къде има изделки, къде е нямало, а после ще видим първо. Значи последно сме писали 28-ми покупката е да. Продажба не. Така че, тъдемите завършва места с един много важен 50, който дават добър крайни резултат. Такъв крайен резултат от 150, обаче тук някъде трябва да извадиме и нуфата, който да видим, че сега да видим. На първи. Покупката е минус. Вършихме месеца добре, но започваме с минус. Приемата продажба няма, тя ще има продажба. Първи имаме. Така, на четвърти продажбата се отворила и все още нищо не се знае. Тук покупката се отворила. Също още не се върши. Ами, тия няма да ги пишем, ще направим следващия път. Малка равносметка, миналия месец имаме на 150, което не е лошо, под средното е, но за месеците, както февраль, който беше много лош месец, мисля, че това е. Но трябва да махнем, хайде да видим сега. Това е било през февраль на сута, вероятно е било на втори. Ако е било на първи, ще махнем още опът. Също ще махнем 20-40. Това е по хаос грид. След секунди почивка минаваме на хаос грид.